Безбрежните лъчи на изгрева, светът и неговия танц без спир, звезди към приключения и мисъл за безвремие, пътища на поколения от мъдреци, хилядолетия запазена история, разбунен дух из долини без край, могъщество и воля, творения от миг за векове, незабравени послания, неразгадани откровения и вдъхновение, наслада от видяното и усетеното, докосването до природата и даровете й, вълшебни приключения, очаквания в плен на хубост и омая. Тракийски туристически район. Пир за сетивата.